Не зумвай. Дигни му. Кажи му, че сме отпреде. Да. Отпреде. Тя няма гуми. Тръгвайте, защото не дам, не може да бавя. Не, сега идваме, кажи му. Еме... Кажи му да дойде да видят, че не е тъпо. Те са вече на булеварда. Да. Тръгвай, тръгвай. Да. Къде сте по-точно? Къде сте по-точно? Как се раздва? Фу. Да. Тук падна нещо. Който е? Какво? От количката. Падна от количката. Спирам.